покажем една изоставена сграда, а той ще играе Brawl Stars. Аз няма да върта. Ето го и моят приятел в момента цъка Brawl Stars. Ще му видите акаунта в моят. Сега да ходим да видим сградата, която ще ви покажем. Те са две на брой. Двете сгради са едни и същи, но са две различни. И като цяло ще ходим да ги видим, а не сме ги преглеждали. Въобще не знаем какви са. И ако има някой, аз ако ми вземе... Тук минават коли. За да... Ето е първата изоставена сграда. Сега да видите. Ето е първата. Хайде, Денис. Я виж едно видео как аз буквално участвам в две видеа в YouTube, не повече. Хайде. Чакаме моят приятел. Искаш ли да направим епизод как играем Гринза у нас? Хайде, ела, но първо да... Да направим първо така, лека по лека, да? Ти имаш от твоя телефон, аз ще снимам останите. Ако искат... Ти ще снимаш от твоя телефон, докато аз ще търся и ти, след това ти ще търсиш, а аз ето ще бъда само да търся. Хора, Денис ще бъде сам, но не гарантирам, аз ще бъда сам, но не гарантирам, че има някой тук. Хайде, Денис, страх те. Хайде, това поне за членство. Хайде. Но ти снимаш ли са? Да, хайде. Денис, хора, идва сега, ще трябва да се... Защото те е страх. Сега, хайде, Денис. Ако не те е страх. Ако те е страх, няма да те карам. Сигурно те е страх и ще хода сам. Добре, хора, Денис го е страх. И затова ще хода сам, защото ето този мой френдли го е страх да дойде. Аз ще дойда сам, за жалост. Защото моето френдли го е гига страх. Много е страшно, да. Но ако се случи нещо... Хора, чувам звуци. What the fuck? Чувам звуци! Хора, чухте ли ги? What the fuck? Е това. Брат, започнаха да ми се привиждаха неща. Ако искате да влезна тук, щупете мощно лайк бутона и се абонирайте за канала. И ще влезна сам тук в двете изоставени сгради. И аз ще дойда. Затова и той ще дойде. Затова пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала. Да стигнем 100 абоната до края на годината. До края на годината да стигнем 100 абоната. Моля ви се, хора, вярвам във вас. И чао. И вижте ето това. Не, няма да стане.